Пранк войната със съседа в Neighbors from Hell продължава. В днешното видео ще видите, ще превърна чистенето на къщата и домакинските му задължения в истински ад. Гигантско хищно растение ще атакува съседа, ще предизвикам пожар в къщата, а после главата му ще избухне в пламъци. И за финал ще му направя пранк с мишка. Ако искате да видите всичко това, гледайте цялото видео до края. Също така гледайте да не изпуснете последните бройки от втория тираж на нашата приключенска трилогия през ключалката. След като първият тираж свърши, само за една седмица втория е също вече към края си. Поръчайте трите ни мини романа за Коледа още днес през първия линк долу в описанието. А сега, приятели, с огромно вълнение искам да ви съобщя, че нашите приятели от Sunday Habit откриха първия си физически магазин. Вече може да откриете голяма част от нашите мърч продукти тук на етаж минус едно в Mall Paradise магазина на Sunday Habit. Книгите на Andy Studio, последните бройки от нашата настолна игра Гигантска криеница, както и остатъка от втория тираж на новата ни трилогия. И разбира се, още много готини мърч продукти на любимите ви криейтери. Ако искате да си направите готин коледен подарък, вече знаете място. От време на време планираме изненадващо да посещаваме магазина или пък малко да поработиме тук зад касата. Затова, приятели, не пропускайте да посетите магазина на Sunday Habit тук в Mall Paradise минус едно и кой знае, може пък да се срещнем, да си поговорим и да се снимаме. И този епизод се казва Време за пране. Ден за пране. Тоя чичката ще си пере мръсните гащи и чорапи сигурно. А? Абе, чичка. Къде? Къде е то? О, ето го. Слиза. О, не, то слиза, то слиза, то слиза. Пазете се, този слиза. Така, чичката явно днеска ще бъде домакиня. Отива да вземе прах за пране. И отива долу на пералнята. Ще пере. Браво, чичка. Знаеш ли защо? Там си переш гащите и чорапите, защото няма жена, защото никой не те харесва, защото си грозен дебел чичак и затова нямаш жена, тя да ти пере гащите, тапанар. Добре, сега отива да си ги суши, значи първо пере, после суши и сега отива да глади. Добре, отива да глади, ето тук в спалнята му е гладачката, така тук му е ютията и ето тук ще глади. Я да видим тук да се огледаме хубаво. Гадното куче, гадното псе, ето тук в хола. О, вижте как се загря ютията, трябва да му направим пранк с ютията и да го изгориме по някакъв начин. Оп, отида да простира. Аха, значи, опа, има някакъв гълъб. Може ли този гълъб да му наака прането? Може да се опитаме гълъба да му насере прането, хора. Така, после храни рибките. Мога ли да взема храната за рибки и да му наръса с нея прането и гълъба да дойде да яде и да му насере прането? О, това ще бъде перфектно, между другото. Само че не съм сигурен дали ще се получи. Сега, взе си прането и ще почва да го глади тука, нали? Добре. Ето, това е рутината му. Изглади си прането. Ето и сега пак отива да пере долу. Добре, окей. В банята няма нищо. Така, сега ще го изчакам само да слезе в мазето долу и се качвам аз нагоре. Може би трябва да отида в кухнята. Така, и готови ли сме на старта? Тръгвай, паткале! Тръгвай към кухнята, докато то тук пере и суши. Така, я да видим. То прах за пране, мога ли да го взема? И какво взех? Добре, взех някакъв сапун на прашинки. О, не, този отива да глади. О, не. Мога ли? Какво да взема от тук? Лепенка ли ми трябва? Кабела може би трябва да взема. Оп, добре, взехме пак оголената жица. В хладилника има ли нещо? Добре, отивам при кучето, за да взема... Мога ли да взема нещо? О, ето тук мога да взема нещо. Фу, това бе, това умре ли, а папагал ли бе? Не. О, храна за птици! Казах ви, храната за птици, хора. Бързо, бягай. Сега с храната за птици ще отидем да му прецакаме простора и прането. Така, бързо! Знаете ли, трябва да се скрия под леглото му. О, не, този се качва. Бягай под леглото, бързо! А, така. О, вижте, ето тук до тошкав мога да взема нещо. Добре, този си слага прането тука и го нагрява. Как му прецакам ютията, хора, се чуда. О, ето това чекмедже мога да пробвам да взема нещо. Я чакайте да видим. Добре, хайде, тук има ли нещо? Не, добре, взимам шпатулата. Така, ето. О, с тая шпатула мога да пренасям пръст.
Хора, вие видяхте ли някъде има пръст? Добре, не знам, чакайте, отивам бързо до трофейната стая тук, за да взема нещо от ето това чекмедже. Я да видим. О, не, този идва, този идва, този идва. Бягай, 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 бягай. Бягай, бягай, под леглото се кри, че този се качва. Какво взех? Нож някакъв. Хартиен нож. What? А, това е. Такъв. То е много тънкия нож. Острия. Използва се, за да се отварят писма с него. Какво? Какви неща взех аз, бе? Аз как да ги използвам, се чуда в момента. Ей, хора! Мога да използвам шпатулата, може би, за да взема пръст от ето това растение, бе. От ей тази саксия. И с тази пръст, може ме, не знам, да му отцапам прането ли. Добре, дайте да видим. Бързо. Идвай тук, брат. Идвай тук. Идвай. С шпатулата искам... Не, хванаме кучето, хванаме кучето, хванаме кучето. Бягай! Бягай! Кучета! Кучета! Не! Гадно псе! Как можа да ме издадеш? Куче такова. А така, слизай долу в мазето при паралнята. Разкарай се. Така, отивам тихичко този път, за да взема пръст от саксията. Хайде! Хайде, паткане, вземи пръст. О, успях! Ето, хора, взех пръст. Добре, а сега да се махаме. Бягай, бягай, тъпото куче пак лае. Така, чакай да го имаме толкова, ще направи сега. Мога ли... О, не, този идва на ютията. Бягай. Мисля, че събрахме всичко нужно за пранковете. Колко неща имам? Имам 5-6 неща, а трябва да направя 8 пранка. Така, то си сложи прането. Сега, отивам да сложа храна за птички. О, не, бак, аз съм. Бах, как можах да изляза докато той е в спалнята, защото съм такъв глупак. Добре, все тая хора, може би така ни е било писано. Било ни е писано, за да ме хвърля тук в мазето и да взема някакви други неща. Ето, ето, взех гайчен ключ. Какво друго мога да взема? Мога ли да се скрия тук в това? Не мога. Оп, бутилка мога да взема. Ху, ето, бутилка червено вино. Добре, хора, вече съм сигурен, че имаме всичко нужно, за да изпълниме пранковете. Сега обаче трябва да видим в какъв ред. Имаме всичко. 8 нужни предмети. Така, хора, в момента съм под леглото, скрил съм се и ще трябва да действаме бързо. Това, което трябва да направя сега, е когато той си простре прането ето тук и отиде да се връща натам, трябва много бързо да отида да сложа храната за птици върху прането, за да може птицата да яде и да му насере дрехите. Това съм решил. Хайде да видим дали ще се получи. И... давай! Ти си, брат, ти си. Давай. Трябва да съм много бърз. Бързо. О, да, ще стане. Не! Не! Видяхте ли колко птици дойдоха на балкона да му насърят прането? Не! А, така, ядосвай се, да се е гадно. Ще сложа топчета тук да се спъне. И отивам да му прецакам мазето. Така, сега слагаме оголената жица. Ето тук за да го пане топ. Така, браво, преби се. Чудесно. Слагам го това. Сега с гаечния ключ, моля му прецакам сушилнята. Добре, прецакам по сушилнята. О, не, този идва, така че трябва да се махам. Бързо в шкафа, брат. О, спасих се. О, това беше на косъм. Качвам се нагоре. Хайде. Оп! Бам! Бам! Брат, ти беше електрошокиран. Да ти е тъпо. И Саш му се прецака сушилнята. Вижте как му изхвърли прането на чичака. Бягай надолу. Спасявай се, паткане. О, не. Спасявай се. Така. О! Окей, сложихме сапунените снежинки в храната за рибки и сега, когато отида да си нахрани рибите и ги изсипе в аквариума, всичко ще стане в пяна. Добре, окей, за съжаление, за сега все още не сме го ядосали нито веднъж супер много, което е малко тъпо. Давай! Не, паткане, ти си много прост. Добре, нищо, елата ви да видиме сега пранка с аквариума. Айде, и сега всичко стане на балончета. Опа, едната риба буква. Буквално отлетя като балонче, хора. Абе, чакайте, бе. Тя и отията като се нагрее. Може ли? Може ли просто и сега да я обърна? Давай, обърни я! Да, прецаках му прането, господи! Успях! И сега, да видиме. О, гадна ли ти е? Виж, цялото ти пране е изгорено. Така, добре, хора, имам идея. С този нож ще му срежа прахосмукачката. О, не, този ще... И ще сложа пръст на килима, която той да изчисти. Добре, отцапахме му килима. Са той ще трябва да изчисти килима с прахосмукачката, която през цялото време седи тук подпряна до футюела. О, не, къде да хода? Отивай долу. Остани само бутилката с вино. С бутилката с вино ще сложа в пералнята. Ето пранка с прахосмукачката. Вижте, сега ще се пръсне цялата, нали?
Аз с ножа срязах турбата на прахосмукачката и той като чистеше и всичко се пръсна. Нати, време е за финалния пранк. Погледнете, цялата му пералня е пълна с вино, с червено вино, което ще му направи прането цялото на петна. Отвратително направо. Добре, скоро ще минем емисията. Въпреки, че нито веднъж не успях да го ядосам на макс, както виждате горе в ляво е кръгла нула, но просто има някои нива, които са си по-трудни и не е лесно да разбереш каква последователност трябва да се направят пранковете. Аааа, какви са ти червени гащите! Аха! Ами аз исках да ти вкарам малко цвят в сивия гнусен живот. Нищо, минахме поне всички 8 пранкове. Аре, продължаваме натам. О, следващия епизод е барбекю тайм. Време за барбекю. Това ще бъде интересно. Аре да видим. 7 пранка имаме да минем. А, това е клетката на прасето. Какво прави клетката на прасето тук? Охо, той отива в кухнята. Гледайте каква тука планина от паржоли е приготвил. То, бе, това всичкото ти ли ще го изядеш? Не случайно си такъв белак. Ето го барбекюто. О, има хищно растение! Хора, вижте, има хищно растение! Това хищно растение трябва да го накараме да изяде чичака. Добре, трябва му предсакаме явно барбекюто. О, папагала е тука. Охо, той ще си приготвя обяд. И тука ще хапва на тая маса. Добре. Така, сложи, напръска цветето с някакъв препарат. Така, сложи, тука, мисля, че това е бира. Мисля, че сложи бира върху барбекюто, за да овкуси месото. Чакайте да вляза в шкафа да не ме хване. О, вижте, този път мазето не играе. Няма го мазето този път. И тук я няма тази стая. И сега пие вино и отново отива да си прави пържоли. Така, значи, това, което е хубаво, е, че въобще не слиза на първия етаж. Тоест, ние тук можем да си правим каквото искаме, защото тук е сейф зона. Безопасно е. Така, взех габърчета. Трябва да направим 7 пранка, хора. Кво е това, бе? Сквиз. Това е нещо, което издържа на много голямо напрежение. Добре, чакайте да видим дали ще има нещо полезно в банята да вземем. Взех ли нещо? О! О, това е! Хора, това е такова! Като спирт, това е супер високо алкохолен спирт, който по принцип се използва за дезинфекция на рани, но ние това ще го използваме, за да го заменим ето тук с бирата за барбекюто му и ще стане отвратително гадно. Барбекюто ще има вкус на медицина. Това какво е? О! О, да! Това, приятели, е препарат за подсилване на растежа. То препарат ще му го изсипаме в тази бутилка, с която пръска цветето и то ще стане гигантско хищно цвете и ще му откъсне главата. Чудесно! Добре, до тук имаме 2 пранка. Габърчетата ще му ги сложа на стола. Това са 3 пранка. Така, трябва да се кача в кухнята и да взема нещо от хладилника, от коша. Качвам се и да видим, мога ли да взема пържола? Не. Добре, ще взема от хладилника каквото има. Я да видим. И това е оцет. О, мога да му вкуса пържолите с него и да станат гнусни. Така, бързо да вземем тук каквото мога. Банановата обелка. Окей, банановата обелка ще вземем явно от тук. Бързо, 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 бързо. Качвай се нагоре, качвай се, качвай се! Бързо! Не! Бял! О, успях! Бързо! Тук в нощното шкафче сигурно има нещо. Някакви джапанки взех. Скривай се под леглото, момче. О, трябва да взема ето това. Имам идея. Ще сложиме супер запалимия алкохол, супер запалимата течност. Ето това. Върху барбекюто. То ще се запали. Този ще тръгне да взима тук пожарогасителя. И аз ще сложа ето това нещо. Ето тази метална, този метален пръстен ще го сложим на пожарогасителя, за да не може да работи правилно и ще експлодира сигурно. Добре, мисля, че това трябва да направим така. Хора, първо ще заменя това за растежа. Го заменяме тук. Силно, алкохолната, силно запалима течност я слагам тук. Така, слагам обелката от банан тук. Сега, какво да направя друго? С този винегар, ей, трябваше да му вкуся гнусните пържоли. Добре, това го слагаме тук. Така, и се скривам под леглото. Гледайте сега. Гледайте сега какво ще стане. Това ще бъде велико. Сега, първо ще се спъне вероятно на банановата обелка. Бам! Пранк номер 1. Сега. Подпали му се барбекюто! О, не, постана. О, да, така! Идва за пожарогасителя. Обаче сега няма да успее да го ползва. Пръсна му пожарогасителя в лицето. И сега, другия пранк. Да видим как ще напръска цветето. И цветето ще стане грамадно и ще го изяде.
Защо то преби цветето, бе? Аз исках този да го изяде цветето, нещо да му изяде главата. Ооо, хора, моля му подмена виното. Давай, подмени. Успях, yes! Подмених му виното с отвратителния оцет. И пържолите ще му ги смена с джапанки. Смених му пържолите с джапанки, хора. Розовите джапани. Аре, ободе ли се на габърчетата, бе? Ободе ли си гъза на габърчетата? Я си пробвай виното. Пробвай си виното, чичак, дебелак. Много ми е интересно какъв вкус има виното. Сигурен съм, че ще е страхотно. На здраве, брат, на здраве. Дано да ти е вкусно. Я си пий ни хубаво сега. Мале, как те повърна, не знам. Добре, и сега финалния пранк. Отивай да вземеш една пържола с вкус на джапанки, приятелю. Аз въобще първоначално не се усетих, че джапанките са розови, точно като пържолите, хора. И сега този отива да си приготви едни вкусни джапанки на барбекюто. Аре, отивай да приготвяш джапанките. Да те видя. Умря му растението, вижте го, милото растение, умря. Така, оп, джапанката ли сложи на това? Ами да, не я виждам джапанката да е тука, така че вероятно джапанката е вече на барбекюто. О, ето бе, яде джапанката в момента. Аз мислех, че още няма я приготвил. Опита се да си разреже джапанката, ама май нямаше вкусна пържола, а? Аре, това беше, хора, накарах го 6 пъти да се разгневи на Макс. Това беше рекордно изпълнение на този епизод. Супер, супер добре се получи. Аре, атакуваме следващия епизод, който се казва Направи си сам. Do it yourself. Значи, изглежда, че чака ще се прави тука на механик, ще се опитва да си ремонтира някакви неща по къщата, но ние ще го унищожим. Да, я да видим. Гледайте го, този тапунгер се опитва да сглоби някаква лампа от Икеа. Тук е в хола. Опа, отива да чисти. Къде отива да чисти? Не знам. 30 паткане. Той отива некъде да чисти. А, отива на балкона да чисти. Добре, я чакайте да го видим сега. Значи, опитваше се да сглоби лампата си тук в хола. Сега взе прахо. А, не, това не. А, това е резачка! Оу! Аз мислиш, че е прахосмукачка. Това е резачка, с която кастри цветята. Добре, така подрязва тук саксиите. След което отива къде? О, отива към мазето. Слиза ето надолу, ето тук да оправи тръбите. Добре. И сега, докато този оправя тръбите. О, вижте, тази картина, са разбирам, че винаги е седяла ето тук върху бушоните, бе. Добре, аз излизам, за да видя дали има нещо тук в този шкаф. Така, я да го видим сега. Така, добре, провери тръбите. И сега отива да види парното в кухнята. Значи, о, лад, тя и мивката е предсахана, бе. Тя е тално разглобена. Добре, я да го видим какво ще направи с парното. Трябва да накараме това парно да гръмне. И тук, според мен, трябва да сложим нещо да се подхлъзне и да излети през прозореца, ама не съм сигурен. Добре, сега отива в банята. И може би това е добър момент аз да слезна в мазето и да взема някакви инструменти, с които да му прецакам къщата. Я да видиме. Така, тук с гайчен ключ. О, не, тръбите! Не, фанаме. Не. Ааа, пак ме преби! Защо? Паткане, защитавай се, бе! Преби го и ти, бе, момче. Ба, нали вече ходи в мазето, а гледаш тъпите тръби, бе. Сега пак отива. Не го очаквах това. Тъпанар. Добре, я да видим тук в това шкафче има ли нещо. Така, взех някаква книга. Сега ще я гледаме след малко каква е тази книга. Тук какво е това? Резачката. О! Ами аз вече му направих първия пранк, предсаках му резачката, хора. Пранковете започнаха. Аз просто мислех, че може да взема нещо от там, но не. Просто го предсакахме. Така, слизам надолу. Пранковете официално започнаха. Книга за мъчения ли? Каква е тази книга за мъчения, бе? Може би тази книга за мъчения мога да му смена някоя книга. Ама каква книга да му смена? Чакайте, тук какво да взема? А, тук ще трябва да взема оголения кабел, жицата. Добре. И да му предсакам бушоните, може би, с него. Не знам. Чакайте. Объркан съм. Ето, дайте се опитаме да му смениме книгата. Ето, знаеш, че ще се получи. О, сега ще се предсака точно на този пранк. Добре, слагам топчетата ето тук. Ще се опита да направи някакво мъчение. Вижте, сглоби си, вместо лампа си направи стол за мъчения, идиот. Ей, ето това, нека му предсакаме парното. Не, а с кабела? Не, добре. А, предсакал съм му резачката, така че мога да направя нещо тук. Оп, и Саша се предсака, да? О, взриви ли ти се резачката, бе? Бастун. А, така, ядосвай се на Макс, да ти е гадно. Добре, то кабел ли трябва да го сложа тук? Боже господи, какво трябва да направя? О, не, този идва. 30 гардероба, този идва. Къде е? Къде е? Къде е то, бе? Бързо, 30
Криса, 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 о не. Не! Брат, то направо ме смаза. А така, спъни се тука. Чакайте, бързо, бързо, слизай долу, момче. Слизай, бързо, бързо, не, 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 не натам, не натам. Определено явно не сме натам. Този отива към мивката, този отива към мивката. И аз слизам долу също. Така, отивам да взема някакви инструменти. О не, този пак идва, о не, о не, о не, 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 скри се, скри се, скри се. Не, за първи път в играта. Ме убиха! О, не! Хора, убиха Паткан! Нашия пранкстър беше убит от съседа. Добре, нищо. Сега ще минаме всички пранкове, спокойно. Бързо, книгата. Добре, мисля, че имаме всичко нужно, хора. Започваме с пранковете. Прецаках му резачката. Това беше първия пранк. Сега с гаечния ключ се опитам да му прецакам ето тук стълбата. Добре, разхлабихме му стълбата, за да се пребие. О, тук има оголени жици. Чакайте, жици, ток, бушоните. Трябва да му прецакам бушоните и като тръгне да оправя жиците, вероятно ще го тресне тока. Оу, добре, сега отивам да му подменя книгата. Бързо, бързо трябва да му подменя книгата. Ето тук с инструкциите за, за построяването на лампата. Това е книга, това е книга за мъчения. Книга за мъчения, хора. Така, чакайте, слагаме му топчетата, ето тук, за да се изпарзаля. И сега вече сме заложили 4 пранка. Сега бързо трябва да слезна долу и да към бушоните. Той отива към стълбата. Бързо, бушоните, бушоните, бушоните! Бързо! Добре! И сега трябва да прецакам и тръбите. Да видим какво ще стане сега. И... то се качва на стълб. Вижте как се прецака! Направо се пребива стълбата и почнае така се върти с бормашината в тавана. И сега ще го удари ток. Yes! Yes! Точно така! Браво, браво, браво. Така, оп, мисля, че му прецаках едната тръба. Затегнахме я. Сега ще му прецакам и втората тръба. А тук мога ли да направя... Добре, мисля, че... О, не, о, не. Бързо, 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 бързо. Скри се тук. Скри се! Бързо! Накосам, накосам. Той дойде да оправя бушоните. О, вижте! Аз тук като затегнах тръбопровода и парното му ще избухне всеки момент, хора. Я да видим сега какво ще стане. То сега трябва да построи някакъв стол за мъчения. Я да видим сега ще му гръмне ли резачката. Бум! На ти е! Няма, няма да ремонтираш вкъщи. Аз съм на всяка стъпка до теб, за да прецакам живота ти. Да, точно така. Добре, вече сме направили 4 пранка, остават още 4. Ядосали сме го 3 пъти супер много, така че всичко върви по план в момента. Ще се пребие, преби се на топчетата. Аз прецаках парното. Добре, супер! Чакайте, хора, мисля, че всичко е наред, мисля, че всичко е наред. И... бам! Парното му експлодира в лицето! Ха-ха! Вземи го това, бе! Вземи го то, пранк, бе! Чичка! Така, сега, пак тази тръба да прецакам. Или не? О, не, о, не, тоше ме. О, не, хванаха ме. Хвана ме! Мога ли тука да вляза? Нямаме! Нямаме! Мен ме нямаме! Аз съм невидим. Ако ти не ги виждаш и те не те виждат. То ме преби като куче. Добре, аре разкарай се нагоре, бе. Аре махай се, бе. О, добре, пуснах вода от тръбата и сега ще сложа електрическия кабел. Добре, окей. Окей, чичката най-накрая слиза към мазето и е време да получи един шокиращ пранк. Айде, сега ще изпадне в истински шок. Едно, две, три. Ха-ха, виж, хората ти се смеят. Аре, отиде да оправиш парното, защото аз сега ще ти прецакам мивката. Айде, бързо, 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 че този идва. Оф, някакси, ма тия тръби сигурно са свързани към мивката, бе, трябва да ги прецакам. Направих ли нещо? Дали ще се получи? Yes! Да! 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 Прецаках тръбата и му гръмна водата в лицето. Точно така. На! Финален пранк. Победа! Още 8 пранка бяха минати. Нощта на ловеца. What the... А, той нали има трофей на стая съседа, бе. А той е ловец? Ах ти, гад, мръсна! Пише, че съседа е ловец и всички тия трофеи, които са в трофейната зала, са главите на невинни животинки, които той е отстрелял. Гнусен, гаден чичак. Убива животни. Е така за кефа. Така ли бе? Сега аз тебе ще те убия. Те взема. Е тази пушка, която е в мазето, ще я взема. От
отивам директно в мазето. Отивам в мазето да взема пушката. Не моля да взема тази пушка. Ех. О, мишка! Какво? Хора, тук има някакво нещо, което. Тук има нещо, което е тотално ново. Така, опитай се да задържиш иконата върху мишената или ще бъдеш в беда. What? Окей, така, задържам мишката в мишената. И взех мишката ли? Взех мишката! Този отива горе в трофейната зала. Вижте, убил е прасенце, еленче. А така, почиства си купите. Аха, сега си взе лула. Взе си лула. Не, ето, тук си взе лулата, за да пуши. И сега отвори тук секцията, за да си пусне грамофона, да слуша някаква музика. Взе си диск от тук, който да сложи в мегафона. Така, пусна си някакви стари ловджийски песни, за да се чувства готин. И почна да пуши лулата си. Пълен гъс. Господин гъс. Вие печелите титулата за мега гъс. Така, това какво е? Тук трябва да взема някакви неща. О, има някакъв тромпет ли е това, бе? Ей, мога да му смена тромпета с лулата, може би. Не знам. Аз къде съм, бе? Аз съм в гардероба, добре. Така, отива да си види пушката. Я да им... Оп, взех някакви неща. Добре. Пробва си пушката, така. Бягай нагоре, бягай нагоре. Значи, какво е това? Това лулата ли е? Какво е това? О, не! Какво направих, бе? Защо свирнах, бе? Защо свирнах? Какво направих, бе? What? Това е някаква свирка. Това кучешка свирка ли е, бе? С която подлудих кучето ли, бе? Въобще не разбрах какво направих. Кабела. Може би пак кабела тук трябва да взема. Добре. Нещо от хладилника има ли? Този тук мереше, мери някаква шапка. Оф, не го видяхме какво прави. Я да видим. Какъв е този тромпет сега? Надува ловджийския си рок. Добре, взех коркова тапа. О, корковата тапа мога да му я сложа е тук в рога, да не може да надува рога. Хайде, качвам се тука. О, не, слизи, прецакахме се, този идва, авария, този идва. О, мога да сложа мишката, може би в грамофона, или мишката да я сложа ето тук при купите. Не, мишката може да сложа кутийката му за лулата. Взимам му патроните. Ще му взема патроните. Ой, този се качва. Бързо. Взехме патрони за пушката и бързо под леглото. Бързо под леглото. Крий се, Данка. Брат, кучето е до леглото. Буквално спи до мене. Не знам как в момента не ме подушва. Ето го, мери си ловджийската гнусна шапка. Така, сложи си медалчето. Та кутия с медалите ще сложа мишката. Или пирона. Имам пирон да се набуде. Добре, сега. Измислих го, тръгвам на мисия. Ей, тия гилзи с барут, не моля му ги изсипа в лулата, бе. И да му гръмне лулата. Добре, това ще го пробвам. Ей, не съм дошъл в тази стая. Бързо. Ето тук мога да взема някакви неща. Чакайте, сега ще видим какво мога да направя. Тук трябва да има някакви още предмети. Току-що взехме барут. От онова чекмедже взехме барут и този барут ще му го изсипа в лулата. И тя ще гръмне. Тия коркови тапи. Абе, моля му запуша пушката с тап. Не знам това дали ще се води за пранк, ама ще го пробвам и него. Това е такова, това е боя за обувки, черна боя за обувки. С нея можем да му отцапаме купите. Знаете ли го, плъха ще го сложа е тука. Обаче мисля, че мишката мога да му я сложим в шапката, е така под шапката или в кашона. Дето бърка за медалите. Значи момента в който се разкара, е тука почвам да правя пранкове. Добре, този си тръгва. У, взех нещо, взех някаква пардяща възглавничка. Не, това не е пърдяща звънечка, това е балон, бе. Имам идея за балон. Добре, дойде да си почисти купите и сега ще се махне. И повече няма да дойде тук скоро време на третия етаж, така че ще мога да направя всички пранкове, които искам. Отиваме първо на балкона и ето бе, той надува рога. Аз ще му сложа балон в рога. Вижте, сложи и балон, за да му се прецака, да не мога да го надуе. Добре, сега, и аз се опитам да сложим тоя плъх ето тук. Мога ли да сложа мишката? Yes! Вижте опашката, как мърда гнусната опашка на мишока. Добре, това мога ли да го сложа тук пирона? Не. Добре, ще сложа топчетата ето тук. Така, и мисля, че това е което мога да направя тук. Добре, слизам надолу. Отивам да му подменя това препарата. Бързо, трябва да му подменя препарата с боята за обувки черната. Така, той сега отива да си мери шапката. Добре, отива да си мери шапката, аз слизам долу в мазето да му прецакам пушката. Точно така. Слизай, брат, слизай, момче. Слизай, сложи ето оголения кабел, ще го сложим ето тук. Така, слагаме оголения кабел тук в локвата. И сега, оп, пребивай се. Бам! Пранк номер едно. Добре, мери си. Опа, мишката! Ааа!
Опита се да си извади медала и мишката го захапа. Добре, дайте да сложиме бързо тапите. Тапите, тап. Оп! Слагам тапа в пушката. А то пирон, къде да го сложа? Оп! Ой, какво стана, бе? Отлетели ти рога, бе? Тъпунгер! Дебелак, че чака. Качвам се горе, качвам се горе. О, този отива да си вземе препарата. Тук в банята има ли нещо, което да взема, бе? О, супер глу! Супер лепило! Да му залепне шапката за главата! О, това е много добра идея. Трябва да се скрия някакси тука. Опа! Опа! Изцапали си купите с мръсната гнусна черна боя за обувки. Честито, братле. Добре, чакайте сега. Сега ще почне тук дневната си рутина в хола. Ето, къде му е лулата? Така, качвам се горе. Сега ще надуя свирката, за да го разсеям. Ето, извади си лулата. Сега ще отключи шкафа с грамофона. И сега е момент аз да го извикам горе. Оп, кучето се изнерви. Добре, сега е нашия момент. Слагам пирона в грамофона. Ето, прецаках по грамофона. Сега барута в лулата. Барута в лулата. И сега това... Ето, тук може ли? Не, бягай. Добре, хора, сега лулата му ще експлодира, защото я напълних с барут. Добре, отива да си сложи това. Диска на грамофона, обаче там съм заковал пирон, пичага, и съм ти го прецакал. Няма да си слушаш лулджи. Ските песни, да ти е гадно. Да. О, айде, запали я тая лула. Запали я тая лула. Да, избухна му лулата. Запали се, супер. Добре, сега къде отиваш? Охо, ти отиваш при пушката ти, дето е затапена с коркова тапа и да те удари тока ли? Добре, що ми искаш, отивай. Така, аз пък отивам да ти сложа супер лепило в шапката. И... Бум! Добре, ето слагаме му супер лепилото в шапката. Ах, колко гнусна и лепкава стана. О, сега да видим какво ще стане с пушката. О, какво? Много съм прост. Аз му затапих пушката, но не съм сложил патрони. Трябваше да сложа патроните в пушката, бе. Аз съм много глупав, бе. Той си седи и гледа си пушката и си остави. Добре. А, я видим. Да, направо ти пасна перфектно. Толкова добре, че направо да не я сваляш повече тази шапка. Сега вижте, няма да се свали шапката. О, откъснах му цялата коса. Това беше готино. Добре, Атка, отивай там навънка. О, не. Добре, просто ме преби и ме изстреляй в мазето, за да ти прецакам пушката. Аз точно това исках, просто не ми се разхождаше по етажите. Хора, отивам за финалния пранк. Отивам за финалния пранк да му сложа гилзите в пушката. Така, и сега просто трябва да изчакаме да слезе в мазето и да се опита да стреля с пушката. Ето го, ето го, отива към пушката. Хора, сега е момента, финалния пранк. Айде, чичка, искам сега хубаво така да се прицелиш, да натиснеш спусъка и да ти гръмне тази пушка в ръцете. И... Ето това е! Ето това, хора, е подобаващ финал! Пушката му буквално се разцепи, гръмна му в лицето и току-що изпълнихме всички финални 9 пранка. Тук ще приключи това видео. Абонирайте се за NeGamers към банката. Оставете по един лайк за още пранкове на съседа. А от мен, приятели, чао! А сега, приятели, с огромно вълнение искам да ви съобщя, че нашите приятели от Sunday Habit откриха първия си физически магазин. Вече може да откриете голяма част от нашите мърч продукти тук на етаж минус 1 в Mall Paradise магазина на Sunday Habit. Книгите на Andy Studio, последните бройки от нашата настолна игра Гигантска криеница, както и остатъка от втория тираж на новата ни трилогия. И разбира се, още много готини мърч продукти на любимите ви креатори. Ако искате да си направите готин коледен подарък, вече знаете място. От време на време планираме изненадващо да посещаваме магазина или пък малко да поработиме тук зад касата. Затова, приятели, не пропускайте да посетите магазина на Sunday Habit тук в Mall Paradise минус 1 и кой знае, може пък да се срещнем, да си поговорим и да се снимаме.